Здравейте на всички, аз съм човека, който седи зад антитича и от днес започвам да правя и да пускам клипове в социалната мрежа, наречена YouTube, в която ще коментирам всякакви неща, случващи се в Спартак Варна и като цяло футбола в България. Някои от вас може да се питат защо съм с маска и защо крия моята самоличност. Всички знаем какво се случва с тези, които казват какво им е мнението в България. И не искам да се превръщам в една от нея от редки дети, след това ги намират мъртви намушкани под някой мост. Така че за в момента моята самоличност ще я запазя в тайна. Но тя и не е най-важното нещо. Най-важното нещо в този канал ще бъде едно нецензурирано мнение, което ще чувате от мен и от мои близки хора. Ще бъда пристрастен, естествено. Аз съм фен на Спартак Варна от много години. И това, което се случва в момента с тази криза, подбуди в мене много агресия, затова реших да направя този YouTube канал. Очаквайте скоро първо видео, в което ще коментирам ситуацията с Павлин Николов, Кириакос и като цяло всичките проблеми в Спартак Варна.